давай. Следващ опит на някъде малко в предния край. Колко повече в предния край. Чакай, местиш го. Окей. Аз горе-долу по това дете го няма миналия път. Не, по-напред трябва да е. Е тук. Ти ще загасиш свещата. То не, че не се нагорещява. Ти ли е много фолио? Много ма вече махнах. Бавно се нагря. Вече трябва да тръгнете. Идеално. Остави така. Така е добре. Ако е на правилното място, къде трябва да нагрява. То и там има. Ще обстановката не е клея. Айде бе. Айде бе, даже корейците се справят още малко. Първите опити на корейците са били такива. С какво? С свеч. Ема не е ли бърото ти е в началото? На много места е бърото, то е доста. Няма, това фолиото според мен още не мога да го нагрее, за да запали бърото. Я завърши. Да, и аз също е така. Като шишче. Сега мисля, че ще става. Завъртим аз така, той. За да я нагреям и аз. Според мен сега ще стане. Чисто теоретично, ако не изгасне свеща. Мисля, той има барут в цялата тая част. Не, според мен не мога просто да достигне температурата, на която да възпламени барут. Защото после като се запали, цялото е много горещо. Че не смея да мигна. Мога да изрежете 60% от клипчета. Даже 80. Ама аз ще кажа, че и свеща въобще не го нагряваше от вятъра духа пламък. Да, ама какво да направя? Напали огънче. Тя, че предния път пазах завет. Няма ли още някаква свеж тук? Не, държи се запалката, защото това ще се пръсне. Има 2 кибрита до рътата. В смисъл? Това едва гори, бе. Какво да направя? Такава свеща. Аз предлагах да запалим едната саксия. Искаш ли да побача на себе? Не, Що? защото съм пироман, не чак толкова. Аз ще попадам. Айде, бе, човек. 3 минути ли го чакате вече? 4. Повече силичка. Какво да направя? Казах. И със светката няма стана. На бас. Ето по-малко. Не е така, де. Да. Как да я сложа? Сега вече би трябвало да се е нагрял достатъчно според мен. Аз така мисля. Как да го сложа отдолу? Не можеш. Тоест можеш, ама сега не стане. Дебати в момента му набриха. Излетя. Добре, това специално за борето. Това са колко? Има ли 3 метра? Няма 3. Няма 3 метра.